Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как приготвям пресни картофки на фурна. Аз ги наричам надупени картофки. Ето така изглеждат надупените картофки. Взимаме пресните картофки и ги измиваме добре с една четчица, леко изтъркваме. Или може да ги сложите в една турба заедно с едра сол. Хубаво да раздрусате и картофките лесно се обелват по този начин. Ето така подготвените картофки. Режа ги на половинки и ги нареждам в една голяма тава, която е покрита с хартия за печене. И тези картофки ги наричаме надупени, защото са наредени в тавата с дупенцата нагоре. И така наредените картофки. Сега трябва да ги посолим добре и да ги полеем отгоре с тънка струйка олио, или ако имате олио на спрей, просто напръскваме с нашия спрей отгоре наредените вече картофки. И остана да ги пъхнем в предварително загрята фурна. Фурната трябва да бъде загрята до 200 градуса и ги печем картофките до златисто, или от време на време може просто да пробвате с една вилечка дали са омекнали нашите картофки. Но по цвета ето така изглеждат готовите картофки, веднага може да се определи, че те са готови. И сега изваждаме готовите картофки и всичките изсипваме в една тенджерка и правим вече най-основната и най-вкусната и пикантна стъпка за нашите изпечени картофки. Вижте отвътре как изглежда изпеченото картофче. Показвам ви да видите, че са абсолютно готови. И пристъпваме към вкусната стъпка, за която ви говорих. За целта трябва да вземем няколко скелетки чесън и много-много ситно да ги накълцаме или просто да го счукаме. И към този чесън прибавяме една голяма супена лъжица, много ситно накълцан копър. Моя е замразен, затова изглежда по този начин. И смесваме заедно копъра и чесъна. Изсипваме в тенджерката, в която сме сложили нашите картофки. Затваряме с капак тенджерката и много добре раздрусваме няколко пъти нашите картофки. Картофките са готови и са невероятно ароматни и много вкусни. А на вас, ако ви е харесала поредната ми рецепта, отново заповядайте на моя канал, гледайте моите видеа, абонирайте се за моя канал, коментирайте. А за днес това е всичко от мен. Да ви е сладко и до следващи рецепти!